Всеки ден подземната железница спестява 65 000 часа от времето за пътуване. Изградени са над 30 км тунели, а метровлакове преминават на всеки 4 минути. Бъдещето идва днес. Оперативна програма Транспорт. Знаете ли защо не боледуват магаренцата? А за благотворния ефект на магарешкото мляко? Лактасинум. Хранителна добавка, съдържаща 100% лиофилизирано магарешко мляко. Лактасинум. За по-силен имунитет. Научете повече на lactasinum.bg. Купи болярка, участвай в играта и търси символите под капачките. Спечели веднага един от 30 000 кена болярка, а за големите награди, смарт-телефони и смарт-телевизори, регистрирай 10 кода на болярка.com или като изпратиш SMS на номер 18428. Повече информация на болярка.com. Участвай в играта! Консумирай с удоволствие и мярка! Бъди нов, бъди свеж, бъди в тон с Хамелеком. Застани под прожекторите на своите фантазии и създай неповторима сцена от цветове и нюанси. Само до края на октомври избери цвят от промоционалния каталог Хамелеком с над 140 цвята, а ние ще го тонираме безплатно. Търси в магазините с тонираща система Хамелеком на Оргахим. Хамелеком. Живей цветно! Новите LED лампи Vivalux. Още по-мощни, още по-ефективни. Лето осветление от Vivalux. Дарик. Вие слушате българското национално Дарик радио. В 8 часа и 30 минути на 20 септември. Добро утро, аз съм Деница Иванова. Новините на Дарик радио. Военният мавзолей Косница с църквата Свети Георги днес ще е отворен за посетители. Инициативата е част от Европейските дни на наследството, чиято цел е да даде възможност гражданите да разглеждат непознати и трудно достъпни културни ценности и сгради.